Ей това нещо. 16 лева. 16 лева. Или 16 лева. Колко влезе унгър? Не знам какво е. Се сме. И е сладко. Стига сте ми висвали от това. 8 лева. 8 гадно. И е студено. Да бе, да, студено. Топло е. Waitress. Дека си бе, waitress. Твоята кожа 16 лева. Ще дойдеш ти на вечера, тук ще бъде това. 16 лева да го папкаш една студено. Аз да не папкам такова, бе! Полини го бе, студено е, полини го той Бе, гледа. Дани, който започва от 30 лева нагоре, папкане, тук пише 16 лева, бе! И ти 16 лева измиш толкова ли да ти го донесат? 30 лева. Да, за 30 лева трябва да ти играе голки чек, бе. Не сме в италиански ресторант, бе! Какво е италианското на това, бе? Не сме в Турция! Естествено. Ясно е. Кой е това? Не. После Какво бе? някакво обещетение за тия 2 лева. Аз от тебе няма да ги искам. Вече, Оплати се, ще го пусна да бити ви. опитай да видиш какво. Ти опита. Това е за русици. Ти опита 2 пъти. Махни си пръщата. Опитай. Беби, кое да опитам Каквото по-напред? искаш опитай, Мама по-лени. на тарката ли да опитам или манчета? По-малко от телешкото, не се оливай. Не, така, клъцни си. И как да си клъцна с вилицата? Така, по-лени го. Стой, така. Беби, не мога толкова много, не мога да го лиша от толкова от 16 лева. От 3,50 от цялата сума. Василев, оплачи се, ще го пусна на BTV репортерка това. Уважаеми са народници, благодарение на тези репортери Кое не ти от харесва, нашата бе? телевизия, Кое не ти BTV, харесва, бе? Кое не ти надявам се харесва? това нещо да стане достояние до вас. Срещу тези скромни 16 лева, какво получавам аз? Това се води телешко. Това е телешко. Това ми прилича на застояла трътка на 70 годишен старец, която леко е притоплена на фурна, не на микровеле, на фурна. И аз трябва това нещо да го ям. 16 лева. Е гадно. И е сладко. Не е солено, е сладко. Има карамелен вкус. Страшно е. Ти италианци не знаят какво да дадат. По-бабочки, ембето, кебабчето, лютринците няма. Казах.